Здравейте! Темата на днешното видео е семейно консултиране или как и по какъв начин работя с семейства и двойки, когато те дойдат с заявка някакъв симптом, болест, някакво заболяване в семейството. Като такова заболяване може да бъде психично заболяване, като тревожност, депресия, зависимост, може да бъде и някакво телесно заболяване. Тоест симптом, болест, от която страда някой от участниците в семейството. Какво правим в консултирането? Какво правим по време на консултациите? Основно и главно се цели търсене и отговор на въпроса как и по какъв начин болестта, симптома влияе на участниците в семейната система. Как и по какъв начин тревожността на майката се отразява на останалите участници, на бащата, на детето, на останалите участници в системата, в семейството. Или как една зависимост на мъжа, на съпруга, всъщност се отразява пък на децата, на неговата съпруга, как те приемат, как реагират, как се променят отношенията на база на тази зависимост. Същото е и с едно тревожно разстройство или депресивно разстройство. Тоест идеята е, че болестта или симптома идват за да променят системата по някакъв начин. Или идеята за това, че има някаква друга функция, освен на това просто да има болест. Тоест има някаква функция, която ние чрез въпроси, по време на консултацията питам, за да разбера всъщност как се променят всички участници в системата, в семейството, как реагират те, как се чувстват на база на появилия се симптом. И всъщност едни кръгови въпроси, кръгово интервюиране се случва, когато са повече от един клиент, например двойка или двойка с дете, с две деца, може да бъдат и разширено семейство с баби, дядовци, сестри, лели, чичовци и така нататък. Но това, което е основното, е, че болестта или симптома има някаква друга функция, която извън терапията е много трудно да бъде открита и разбрана. Така че търсим различните значения на болестта и на симптома, различните смисли. Защо болестта е тук? Защо се появява и как променя семейната система? Каква е нейната функция и как и по какъв начин, дали всъщност тя изпълнява своята функция и има ли пък нещо друго, което може да играе същата роля, за да може да отпадне болестта.